trice. Real name, no gimmicks. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park. И здравейте, Фибокс. Чао. При мен е Бейко. И кой ви дреме? Нищо сено. Съм егето бе. Играем World of Warcraft. Къде си подявали? Опа. Абе ти бехемота ли погна бе? Бехемот така. Не бе, не успях. Добре. И играем в Eternal. Най-великият съдър на лоу. Търнал съм го. Ще пратя... какво ще пратя? Какво ще дам в писанието? Линк за... Как можа сега? Извинявам линк за се. сървъра. Да, линк за сайта на сървъра. В следващите епизоди. И ти трябва да килваш и такива. Да. Чай се, искам да го изненадам зад него, молята. Не, погни го. Би го. Оча. 2. Риба, закинк ми. И че беше трудно. И сега ще му дадат. И нямам бартендър. Играйте в Ремос, той е много по-простък от другите. Да кажем Magical. И ако имате неща, пишете или писмо, или... Ако имате неща, въпроси с две думи. Не, въпроси. Пишете на почтата, ако знаете как. Ние ще направим и геймплей да обясняваме на всички простоти. Да бе, ще вземам ли съра? Сето. Да, ще вземем и ще обяснявам. За всеки квест. Не за квестите. То квестите той са си отделни простоти. Ти мен ли? Да. Естествено, БГ-то е про. Да, не може да се вземе агрото. И заради прото БГ-то. Да не умре Мегафикс. Ще умре Гамравка, предни ще умре. Не забравяй. Имам на метал. Имам и стънови. Имам и на метал. Забравих да кажа, че имам на метал. Той ми би по 400к, аз ми бия по милион. Не, на малко съм. На много съм. Докато биш твоя пък старам речи. Дри. Ко правиш брат, що си? За да те спася, защото ти умря. Чай сега, ще се регна. Да си чувал някога да ми казваш по ран. Не, нямам таква опция. Айде бе, искам комбо. Да съм ще го съм. Умри, 2800, умри. Чеки ще го направя. Ама ги лутвай тия ремок с голд и Лутвам ги, брат. да ги давам на... Да ги давам на себе си да ги давам. Не забравяй, че ми трябват все пак такви си екстри. Не забравяш нещо. Да ги давам на себе си, естествено. Я ти засъгат 3. Човек, като се усетиш да го погнеш, той е 20 милиона отдолу. Но можете да чувате едно траскане на клавиатурата, когато играя World of Warcraft. Понеже по-отслабите. Трънки, аз ще умра. Да, стъна ми му мисна. Моя няма. Видя ли? Ти не използва стън. Аха. Чакай. Би. Абе, ден ти пука. Ясно. Чай да събера още няколко. И сега идва Супримус. Ке се бием, ке сни.
А, ке се бием, ке с него ке ga мравка пръдни. Ке ти ще умреш. Мен ме е страх, абе. Ай, рискувам. С Богом. О, ес, не отидох. Не отидох при Супремус. Лол. Ти умря, почти. Имам на метал. Само на метал имаш. Ай, една хилваща магия. Бим Fan of Knives. Fan of Knives, дотре ще ги бия с Fan of Knives, нали знаеш? Бием 400 000, докато айде е с Богом. Радва Я се. сложа другата мишка. Аз няма да пукна. Да сложиш другата мишка. Да, на компа чета не как се чува. Нищо вероятно не се чува. Аз съм с бежична пък не са. Ти що не играеш с... Знам, че с по-малко демидж, ама що не играеш с щита? Когато би И имал. не съм танк. Не искам. Не съм, трябва да стана. Аз съм под... с работа. Добре, колко? 10 от 20. С Богом. То няма никъде. Чакай да се реснат. Едно дуелче. Не, шегувам се. Май. Каква шега. Супремо срещу Storm Rage 3. Що ни таковаш? Паузираш клипа, докато се спалнат. Защото това ще стане след 5 минутки. Защото аз скоро ще спирам клипа. Сега ние ще оцеляваме тук. Тук ще оцеляваме. Фомага. Ситнах с Майнкрафт. Сега ще си вземем демити. Аз поне. Storm Rage 3. Който не знае какво е Storm Rage 3, да вари да се гръмни. Шегувам се. Най-добрия сет. Знаеш ли как се правят в Майнкрафт ния яйца? Никаква идея. Ами, кажи за туториал някой да направи. Добре, някой да направи туториал само заради ейтос приятел умния тук. Дето и 100 пъти да бъдат другия. Джинде, джинде, Ти взееш ли ме? Че не искам да си използвам Killing Spree, че точно тук ма дразни. Ти знаеш какво ще стане. Нали знаеш, че тук не може да се дуели, бе? На баш, че може. Айде да видим. Айде да видим. Казах ли ти, че не може? Сена. И това беше от мен и от... Кажи си Ника. Бързо бързо. Сено, ай чао. Сега ще го даря една топка. Шит. Чат. Дум. Мамка му. Яко ли? С Богом. Я върви. Тръгни да вървиш. Аз и припаднах. Не виж как ще те гони топката. Шит. Мамка му той ще ма гони много малко време. 4, 3, 2, 1, 0.